колеги, представители на браншовите организации от Ритейл, така да го обобщим, засегнати от N18. Правим тази среща, за да започнем да се опитваме да разкъсваме горди идеята за разбирането на целите на наредбата и основните притеснения на бизнеса по отношение на темно прилагане. Концепцията на наредбата възникна в 2018 година, когато се поставихме за цел да вложим нова логика в нея, която да помогне да се намали колкото е възможно сивата икономика, която в България се оценява по-долу двойно на западно-европейските държави, като в фокуса на наредбата беше създаването на такъв модел на отчетност, който в голяма степен да възпрепятства възможността за покриване на обороти. Нашите оценки са, че през касови плащания и през интернет търговия годишно около 500 милиарда приходи за бюджета се спестяват, се укриват. И това е един наистина доста сериозен проект, който вече близо 2 години е плод на дебат между приходната администрация, Министерството на финансите и различните сектори от бранша. Защо е толкова голямо събитието, защо има толкова много медии? На последната среща, в която представителите на малки 7 бизнес, хотелиери, ресторантьори поставиха доста въпроси. Ние останахме с впечатление, че голяма част от тези въпроси не са пряко свързани с наредбата и голяма част от аргументите, които се използват, са свързани с въпросите, които стоят по наредбата. Идеята на днешната среща е да поставим началото на един открит пред публиката дебат, който да чуем представителите на отделните браншове дали подкрепят философията на наредбата и ако да, как да продължим напред или има нещо в философията на наредбата, която има само за цел намаляването на възможността за укриване на легални обороти и поддържането на определени на сила и икономика. Защото ако е това, т.е. ако има неразбиране за принципите на наредбата, тогава трябва да почнем дебата от начало на много по-различна основа. Ако има някакво неразбиране за философията на наредбата или някакви технологични въпроси, вярно е, положихме повече от година и половина усилия да чистим теми, постигнахме доста добри резултати в тази посока. Благодарение на работодателските организации, чието членове колективни са организациите, представени днес от тази маса, с помощта на които в някакви разработни групи успяхме да постигнем доста добри неща, свързани с електронната търговия, с отпадането на някои рудиментарни изисквания по отношение на отчетността, без които приходната администрация има достатъчно капацитет да се чувства сигурна, че срещу себе си има надежни партньори. Но ми се иска днес да очертаем рамката върху принципите и ако там не срещнем подкрепа, ще трябва да търсим общо разбиране каква е функцията на приходната администрация и къде са проблемите в неформалната икономика. Ако се обединим около принципите на това, което всички целим, по-справедлива икономическа среда и равноправно третиране на икономическите субекти, ще ни е по-лесно да продължим. Голяма част от въпросите, които се чуват в публичната среда, предполагам се поръчат на неразбиране. Сигурен съм, че има и една част на съпротива, която се свежда до това, че наистина наредбата постига определени цели по някаква философия и някои, сигурен съм, че не са около тази маска, има притеснения и използват наредбата като скукинов лист за грешния модел на правене на бизнес. И по тази причина протестирам. Виждам познати лица, с които месеци наред сме се опитвали да чистим неразбирания от двете страни, между бизнеса и приходната администрация по отношение на сложността и всеобхватността на процесите, заложени в регулация от наредбата.
ясни гаранции от държавата, че всички икономически субекти са поставени на една полза. А когато правилата вършат еднакви за всички, тогава всеки икономически модел изгледа. Представяме си, че сега на политика от СИНА започват на представяне, което се е състояло стотици пъти на различни по-малки формати. И това може да е комуникационен дефицит, но никога не е късно да продължим този дебат. С ясното разбиране, че събирането на повече приходи в бюджета и ниска данъчна тежест не е само цел. И че наистина ние имаме много необходимост да изведем всяка една сфера на обществено-икономическите отношения с правителството като доминант. След това си представям, че всеки един от отделните представители би заявил и би се поделил какви са основните проблеми, свързани с наредбата, и ако се обединим около философията на наредбата, и извлечем тези малки или не малки неща, които все още има да решаваме, имаме пред нас достатъчно време да започнем да ги решаваме, за да можем в един момент небезизвестната наредба, за която не трябва да има спор, да се нарече 18 буквичката и от наредба не от каш, е само инструмент за по-справедливо третиране на взаимоотношенията по правенето на бизнес. Пак ще повторя, да се събират повече приходи при най-ниската данъчна тежест в Европа и при най-ниската преразпределителна роля е единствения шанс на министъра на финансите при среда, в която 30 години след прехода обществото възлага изключително големи надежди в държавата и нейната преразпределителна роля. Тя се оказва и де факто е третата най-ниска в Европа. Тоест, ние от една страна искаме да сме солидарни през разходите, от друга страна имаме много либерален подход към приходната част на бюджета. Искам тези две тези да ги срещнем някъде и няма да се усиля в тази висока, независимо, че не винаги срещаме разбиране там, където имаме грешки, естествено, те трябва да бъдат оправени и трябва да бъдат изправени, но упреците, че ние целим по някакъв начин силово налагане на определени поведенчески модели, дори да са верни, не ни е целта. Затова след още едно пекрат дето от колегите от приемната администрация ми се ще да си отделим достатъчно време да чуем принципните съображения на отделните представители на бизнеса, най-вече малки и среден, като ми се ще да разбера дали философията за това, че трябва да се намалява сивата икономика, се възприема от всички, естествено предрешавам части отговора, но искам да го разделя на прости множители, за да е по-лесен за преглъщане, за удовлетворяване. Тази 18-та наредба. Добър ден от мен. Действително, новите правила на наредбата са насочени единствено към това всички търговци да отчитат реално своите обороти, да се елиминират всякакви възможности за отклонения към отлагане, тъй като това е единственият начин да се преборим със сивата икономика и неуялната конкуренция, който считам, че е безспорно в интерес за всички, които спазват закона. Какво направихме до момента? Провели сме над 300 срещи с представители в абсолютно всички браншове. Съдълбочим отделните въпроси, които са свързани с спецификата им, да намерим технически решения за голяма част от конкретните им въпроси. Бяха съставени три работни групи с участието на бизнеса от всички браншове, които бяха насочени в три основни направления. Софтуерът и фискализация, облегчаване режима на картовите плащания и модернизиране на фискалните устройства чрез разширяване на тяхната функционалност. В резултат на активния и действително ползотворен диалог с бизнеса бяха създадени алтернативни възможности за електронната търговия,
за големите предприятия, които използват ERP системи, и за лекари, медицински заведения и фармацевти, за които без дадена възможност да се използват така наречените облекчени софтуери за управление на продажби. Електронните търговци вече имат възможност да отчитат продажбите с дебитни и кредитни карти без фискални устройства при запазване на интересите на фиска. Създадена е възможност за големите предприятия с продажби в брой от 5% от оборота да се отчитат пред Националната агенция за приходите чрез аудиторски факти. Предвидена е възможност за облекчен режим на софтуерите, които работят основно с здравната каса. Бяха взети много други конкретни решения по време на срещите с бизнеса, които намериха своето изражение в последната промяна на ред. Към момента фискалният регистър на Националната агенция за приходите са регистрирани около 900 софтуера за управление на продажбите, които са минали процедурата за преглед. Има и други 130, които са в процес на вписване, а от тях 80 бяха представени в следния седмица. Ние считаме, че нашата идея за ограничаване на сивата икономика среща разбиране в огромната част от търговците и независимо от всички досегашни публични дискусии, десетки хиляди търговци вече работят в пълно съответствие с изискванията на наредбата. Тук се включват търговци на едро и на дребно, хотелиери, ресторантьори, промишлени предприятия, онлайн магазини, оператори в туристическия сектор. И затова действително сега разчитаме на вас да поставите въпроси, да го считате, че предстоят да бъдат допълнително обсъдени, за да има пълна яснота и отчитане на спецификите на всички отделни браншове. Господин Димитров, вие като заместник директор на приходната администрация, ресорен система, ти сте нещо да добавите или да дадем думата на колегите от бизнеса да чуем тяхното становище? Господин министър, предлагам да дадем думата на бизнеса, за да чуем нещо полезно и конструктивно от тяхна страна. Аз предлагам да моделирам този разговор, който предпочетах да е публичен, за да няма неяснота по отношение на позицията на отделните организации. И имаме достатъчно време, разбира се, многочасови презентации няма да са от полза на диалога. И това е една от първите срещи. Аз съм готов да вложа ресурс. Трябва ежеседмично да провеждаме такива и то в този формат. Нека да започнем отляво на мен с колегите, следно имахме среща в Министерството на финансите във връзка с заявената от тях готовност да демонстрират съпротива срещу част от наредбата, срещу мащаба на наредбата. Ако искате от тук да започнем. Здравейте, здравейте, господин министър. Вечерта ви бе в Българска асоциация за заявление. Сега ние си бяхме направили начин, който да дадем среща, какво ще кажа в случая на мен се пада. На нашата среща на 28-ми, освен на ред по 18, имахме програма за малки и средни бизнес за початване на търговски обекти. И тук молим да направим спешна работна група относно начина на започатване и до момента, в който се стигнем до тази работна група, успеем да променим начина, който е в момента, да се спре принудителното изпълнение, т.е. предварителното изпълнение на въпроса до някъде, тъй като в момента имаме много злоупотреби и сигнали за злоупотреби в цялата страна и това се явява един бич срещу моя последност. Можем да направя отговор, че това е тема отчасти досеща на редът, доколкото режима за запечатване е уреден в закона за ДДС и той съдържа в себе си изчерпателни хипотези. Естествено, не можем никога да изключим
такава голяма система, недобросъвестно поведение от страна на някои служители в определени населени места. Но достигането до това крайно законодателно решение не е отлесно. Но мен ми се искаше, защото с вас сме поели ангажимент взаимно да работим следващо няколко месеца по някакви теми, които си начертахме в края на месец януари, да минем днес, освен по тези въпроси, които тогава се обединихме, да дадем посока въобще за философията на Наредба 18 и дали тя се подкрепи от малки и среден бизнес, защото в никакъв случай не искам да оставаме с впечатление, че след някакви години, които зарадват хроника, се представя с устойчив средно над 3% и половина растеж, в който доходите и показателите по отношение на номиналната равнища на брутния вътрешен продукт нарастват с десетки проценти. Това да е препаникаме за нашата комуникация. Така че не отстъпваме от нито един ангажимент след тази среща. Правили сме максимално широк формат, за да можем и тези заинтересовани организации, които не бяха унази вечер с нас, да могат да се включат. Крайен резултат да имаме един общ консенсус, а не действията на приходната администрация да се възприемат като враждебни или като натиск върху малки и среден бизнес. Имайки предвид, все пак, високото ниво на усещане за сива икономика в ритейла, така да го наречем най-широко и най-задресно. По отношение на принципите на Наредба 18, какво е това? По отношение на принципите на Наредба 18, няма абсолютно никакъв спор, че подкрепяме и Наредбата, подкрепяме смисъла на Наредбата, изсветляване на бранша, охрана, това пише, спиране на неуправната документи, които сме абсолютно за. Тук е въпрос, нали, че имаме текстове, които сме притеснени. И съм подготвил доста въпроси, но част от това, за което ме помоли да е малко следен бизнес, да запрятам да се поведе на първо място, е именно въпрос на запечатване. Извинявам се, че пак се връщам да гадате. Наясно сме, че не е в Наредба 18, но сега се запечатали за един неща, след това се запечатат и за Наредба 18. И за това искаме да се направи въпросната работна група за промяна ангажиментите и на последната ми среща, че подобна работна група ще има, но за добрия ред да спомена, че в закона за ДДС са изрично изброени хипотезите за запечатване и трябва така на сърце да си кажем, че никой не е бил запечатан, просто е така, вероятно всеки, който е запечатан е просто заради на издаване на касови бележки, която биде от версията на Наредба 18. Но това е дебат, който ще продължи на техническо ниво. И в момента искам да обърна внимание, че Наредба 18 действа, тя има доста изискване и в момента някой се е почувствал под репресията на приходната администрация без да е виновен. Това е въпрос на преценка и на българския съд. Но понеже има много представители по масата, искате да очертаем основните теми. От вас се избрах, че нямате против наредбата, имате теми технически свързани с наредбата. Искате да коментираме поведението на фискален контрол по отношение на прилагането на мерките в закона за ДДС, свързани с възможността за запечатване на обектите, които пак повтарям, за да го разбират хората, които не са на дневна база изкушени от наредбата, не са предмет на нейна регулация. Запечатването на търговските обекти е свързано с закона за ДДС и запазване в него хипотези на нарушения, ще го наричам, на стопански субекти. И тук притесненията на бизнеса са дали трябва да се прави оценка за маловажност и дали конкуренцията не може да, нелоялната конкуренция не може да използва приходната администрация като една бухалка. Малки и среден бизнес в определени населени места. Тънък дебат, тънък нюанс, който ще продължим да работим, но
всеки напоследък победиваше наредбата и тя всъщност стана мотива за напрежение между приходната администрация, Министерство на финансите и малки и среден бизнес. Затова ми се иска да фокусираме и върху нея и да продължим с други представители по масите, да се опитаме да изчистим темите, с които заедно в следващите няколко месеца да поработим. Защото има и доста неразбиране от страна на част от представителите на бизнеса. Има и колеги, които са много месеци около нас по тази тема, но има и колеги, които се включват по-късно в темата и се смесват и високотехнологични теми. И зад абревиатурата M18 се крият всички проблеми на регулацията на малки и среден бизнес, които не би трябва да бъдат смесвани. Така че да дадем възможност на други представители на бизнеса да заявят тяхната позиция по принцип за наредбата и в частност за начин, по който нам осъществява контролната си функция. Благодаря, уважаеми господин министър, госпожо Димитрова, колеги, Станислав Пълзончев, Българска стопанска камара. Действително, повече години и половина работим по последните изменения в наредба на 18, както всички наричаме на проблемите в септември месец 2018 година, с които се въведоха нови изисквания за собствените за управление на водата, както изискванията на собствените магазини и доста други, но тези двете са, може би, по-сериозни. Разбира се, аз не вярвам, че няколко от тази маса е против философията на наредбата. Всички цели намаляване на сивата икономика, на нелоялната конкуренция. Така че, поне по това, никога не сме имали спори, но винаги сме подкрепили тези мерки. Приветстваме и отлагането на сроковете, тъй като се надяваме това да наведе наистина този път време, което да направи наредбата на първо място по-ясна и по-разбираема. Аз бих казал, че освен за електронните магазини е голямо затруднение за голяма част от другите бизнеси да прочетат точно техния бизнес модел, както и след това да отговорим изискванията на наредбата. В частност, може би трябва този път да се постараем да дадем дефиниция какво е софтуер за управление на продажби, защото ще наистина е трудно, но все пак трябва да има някакви граници, кое е това за софтуер за управление на продажби, къде започва и къде свършва. И къде започва процеса, автоматизираният процес на обработка на данни, свързани с продажби, където в голяма степен е разковничен. Също така бих искал да поставя някакви чисто организационни мерки. Имахме случаи през миналата седмица, включително в който имаше технически проблеми с Съдбарите на Национална агенция за приходите. Знаете, че според новите изисквания на редата, период, в който фискалните устройства следва да блокират, е 24 часа, ако няма връзка с Съдбарите на НАП. Получихме сигнали от доста бизнеси, в това число и по-големи. Има значение дали проблемът се отстранява на първия час от този 24 часа, или 3 часа, преди изтече крайния срок. Това е свързано с сериозна организация, изключително и по затваряне на търговски обекти, защото не всички могат да работят с качество на мрежа и ключан. Така че се надявам, ако успеем да направим два работни групи, свързани както с прецизиране текстовете на наредбата, чисто юридически, така и по техническите текстове, които са свързани при приложение на 29, така да речем IT текстовете. И можем заедно и отделно тези работни групи да се изчистят подобни въпроси. Поставя се естествено въпроса за киберсигурността на данните, които са предоставили в бизнеса, кърнавка с посредничеството на мобилните оператори. Тогава беше и засегнат в отделно на работните групи. Сега благодаря, аз бих искал да ми позволите и господин Михаил Петров да разкажа много повече. Разбира се, веднага ще му дадем думата, идеята на днес среща е тази да се чуят повече позиции, но аз бих ви питал, понеже с вас сме се виждали 5-6 пъти поне в Министерство на финансите по тази тема, къде според вас упорства приходната администрация и къде е разковничето, за да продължим постоянно едни и същи итерации да ходим? Аз не мисля, че е въпрос на упорство, по-скоро е съответност на бизнес моделите. Всички си даваме сметка, че промените в наредба на 18 бяха внезапни, драстични и съответни. И това всъщност попречи... Да, внезапно след година и половина. Да, така. Нищо внезапно не ви се е случило.
множество страници с указания, предупреждения, схеми, които са включени на страницата на приходната администрация. Част от бизнесите успяват да имат своя бизнес модел, друга част не успяват да имат подобни модели, които поставят на смета. Тоест, не можем да изчетем наредбата и да кажем да, ако моят бизнес е хотелиерски, ресторантьорски, аз при всички положения трябва да спазвам тези изисквания. Така че не мисля, че проблемът в упорството, просто в трудността, да кажем къде започва процесът на продажа и къде приключва. Защото, разбира се, тук има колеги от счетоводния бранш, коментирали сме ги преди, най-обикновена програма за фактуриране, поддържаща база данни с клиенти, различни количества на предоставените стоки, с много високо за управление на продажа. Той би следвал да няма фискално устройство. Това са доста трудни моменти. А пък в тази случай, който няма да е софтуер. Тоест, един и същи софтуер, в зависимост от ситуацията, може да бъде и едното и другото, включително и такъв, който не е пряко предназначен за управление на продажа по своята същност. Смятате ли, че има решение на тези казуси? Не знам дали тук ще успеем да го намерим. Днес не е възможно. Днес не е, дали сме си време. Вероятно, трябва да, включително и с приемането на някакъв риск от страна на приходната администрация, да се отключат. И с сметка на тези софтуери не са пряко свързани с управлението на продажа. Тоест не са закупени от приходната на софтуери и търговия с софтуери, за да управляват приятелите на търговския момент. Ами това е речен екселска таблица, която поддържа. Добре, да продължим с дискусията. Добър ден и от мен, уважаеми господин министър, уважаеми представители на НАП, скъпи колеги, дами и господа. Казвам се Михаил Петров, финансово-административен директор съм на Kaufland България и днес съм в качеството си на представител на Асоциацията за модерна търговия, в която обхваща по-големите вериги и ритейлери в България. На първо място бих искал да кажа, че ние в голяма степен подкрепяме амбициите на правителството за изсветляване на бизнеса и поставянето на всички играчи на него на една обща плоскост, която е равнопоставеност. Ще говоря по-скоро от голям бизнес, защото повече от нашите членове не са малки и средни предприятия, са класифицирани като голями предприятия. И бих искал да обърна внимание на нещо, което за нас е много важно, защото миналия вторник за нас се създаде ситуация, която е доста критична или в съвсем направо казано, остават към 2 часа, 2 часа и половина, докато магазините почнат да затварят една след друга. Направихме анализ и проблемите ги систематизирахме в 3 аспекта. И за аудиторията, която не знае, когато фискалният принтер не излъчва 24 часа данни до серверите на НАП и серверите на НАП не дадат отговор на този принтер, образно казано, че са получени, този принтер физически блокира и единственото нещо, което може да го отблокира е когато физически в магазините отиде техническо лице, това не може да го направи всеки, и рестартира този принтер, за да почне да работи. Представете си за една верига, която има 800 касови апарати от 40 града, какво означава да трябва да рестартираш тези устройства, за да ги приведеш отново в работа. Или това може да трае дни. По отношение на проблемите, които имахме във вторник, той е в 6:30, господин Димитров, най-ми най-малко вели гостно, че получихме някаква комуникация по обекту си. Отпаднаха серверите в 23 часа в полудня, бяха възстановени за работа в след 15 часа на следващия ден. Серверите на НАП. Проблемите, които ние имаме, е първо в този 24 часа срок.
След изтичане на тези 24 часа, дефактно няма как да се оперира повече. Нашето предложение да има решение дали е с заповед на министъра или с заповед на друго висше стоящо лице за преминаване в авария режим. Защото това е само едно от рисковете, които има свързано с това. Предлагаме също така по отношение на методологията да има roadmap, в който всички промени, които се правят, да имат по-голяма предвидимост, да бъдат предвидени и да можем да си планираме ресурсите по-добре. Утре, тази година, по това време има избори, не мога да ти обещая нищо. Аз не искам да ви обещавам. Демокрацията, предвидимостта е част от демокрацията. Чисто организационно, този 24, бихме искали да има в НАП 24-7 удръжка, защото съвсем организационно, когато принтерите отпаднаха в 18:30, работата по възстановяването им започна някъде на другия ден. Това означава, че ние загубихме някъде около 12 часа в отстраняването на този технически проблем. Също така би било хубаво или това е най-добри практики, когато има ескалационна матрица и бизнесът знае какво се случва. Ако най-просто казано, ако ние знаем, че ще затваряме, няма да пускаме клиенти в магазините си, които да остават пълните си колички пред касите, които ние не можем да обработим повече, а просто няма да ги пускаме в магазина. Но затова трябва да има информация. И това, което най-много ни притеснява е техническите аспекти, защото официалното становище на НАП беше, че има хардуарен проблем. В добрите практики това не би трябвало да се случва, защото всяко едно устройство, вие знаете, един сервер, един свич, един фаервол, той е винаги гарантиран с още едно устройство отзад. То в 99% от случаите никога не се включва. То просто е там, за да гарантира непрекъсваемост на системата. След като съобщението, които отиваха в този сервер, даваха, че системата е претоварена. И да, системата е претоварена, опитай да пак. Това е също притеснително, защото отнася до капацитета на тази система. Нека да обележим, че в момента все още има една голяма част от бизнеса, която не е вързана в системата и която все още не изпраща данни към тази система. И не на последно място, което нас ни притеснява, как се свързват принтерите с серверите на НАП. А към този момент това е само и единствено чрез системата като мобилни оператора, които съвсем принципно имат по закон право 72 часа, докато възстановят връзката. В много други държави, в които имат подобни решения, би могло да се използва абсолютно цялата инфраструктура, която се предлага. Независимо дали е дейта, дали са сателитни връзки. И от тук нататък всеки един е отговорен как ще предаде данните и тези данни да бъдат защитени, да бъдат криптирани и да се вземат всички предпазни мерки за тяхната защита. Това от мен благодарим. Разбирам от вас, че нямате нищо против принципите на наредбата. Взимате частен технически повод да изкажете притеснение, че има нужда от предвиждане на доста хипотези, които има някакви технически предизвикателства. Искам да ви уверя, че след неудачите от средата на миналата година, че е проект доста сериозен за десетки милиони, за пълна подмяна на инфраструктурата, върху която работят системите на приходната администрация. И теми като тази, те не че не трябва да разбират на дневен ред, ще ще ни разбера дали принципите и философията, ви казвате, в други държави, при които има подобни системи, а означава, че вашата верига е готова и адаптирана да работи в такава среда. Уважаеми господин министър, да, ние осъпределяхме системите си в съответствие с изискванията на N18, но техническите предизвикателства, които са пред нас, не са за омалуважаване. И
Тоест, вие успяхте да спазите наредбата на вида и който? Успяхме, да. Не, защото далеч по-малки обекти и с доста по-малък... Успяхме, че да си казвам честно, от години и половина с огромен ресурс, който отвърлихме в изпълнение на наредба МС-20. Но аз пак визирам, че той дявола е в детайла. Ние можем да изпълним всичко, но цялата система трябва да е стабилна. За да може тази ситуация в миналия вторник да не се повторя повече. Да не търсим причини в поводите. Други колеги? Ако може. Ами, три заявки едновременно, ще дадем път на дама. След това ще продължим по същото последователно. Най-мега втория ред. Благодаря ви, уважаеми господин министър, госпожо Димитрова, господин Димитров, дами и господа, господа, уважаеми колеги. Представлявам като изпълнителен директор на Националния борд по туризъм, организацията на големите инвеститори в туристическата индустрия, тъй като в публичната комуникация на темата свързана на 718, това е някак беше засегната проблематиката в по-голяма степен свързана с малки и средни бизнес. Но аз бих искала да подчертая, че този въпрос и тази проблематика стои с не по-малка така сила и значимост и за големите инвеститори. Разбира се, господин министър, на вашият основен въпрос от гледна точка на подкрепата и на отношението на бизнеса към философията на наредба М18, ние без никакво съмнение подкрепяме всички ваши мерки на правителството за ограничаване на сивия сектор. Сивия сектор е точно толкова голям... Да, точно толкова голям враг на държавата, колкото и на почтения бизнес, който ние представляваме. А така или иначе, в курортните комплекси и в юридическите дружества на нашите членове, контрола и всички мерки, които се взимат от всички институции, които имат правомощие в това отношение, е най-засилен и най-изявен. Тоест, ние все едно представляваме тази част от туристическия бизнес, която е най-често проверявана и най-внимателно контролирана. И нямаме нито една причина да се противопоставяме точно обратното на всички възможности за ограничаване на сивия сектор и от друга страна на добра комуникация между бизнеса и държавата, независимо на каква основа протича тази комуникация. В изявлението на колегата преди мен бяха казани част от съображенията, от чисто техническа гледна точка, които и аз бих изразила, затова няма да ви повтарям. Но за нас отлагането и използвам още един път тази среща като възможност да благодаря и публично за разбирането, което беше проявено на срещата неотдавна при вас. Тя беше наистина смислена и много навременна като реакция. А това отлагане ще даде възможност от една страна да бъдат синхронизирани в софтуерно отношение всички така до този момент останали отворени въпроси между глобалните софтуерни вериги, които обслужват комуникационно, счетоводно, финансово и всякак големите хотелски вериги, свързани с международни компании. Не беше възможно до този момент, въпреки доста високата степен на готовност, която имаме. Това, разбира се, само по себе си води и един допълнителен ангажимент, който е инвестиционен в част от обектите, които ние представляваме, промените, които следва да бъдат направени във връзка с изискванията на N18, се и така равняват на инвестиции от десетки или даже и над 100 000 лева евро инвестиции в софтуер. Това тогава, когато не е планиран ангажимент, или не е планиран в рамките на 5 години нормален средносрочен бизнес план, е нещо, което също трябва да намери своето решение в движение. Има специфика, свързана с туроператорската и хотелската дейност по въпроса на процеса на продажбите. И тогава, когато се прави една резервация, от едната страна се счита за услуга, която е
предоставена, но от другата страна това не е консумирана услуга все още и няма гаранции, че тя ще бъде консумирана. Има специфика и по отношение на хотелската и ресторантьорска част. Много често в движение се променя характера и съдържанието на услугата. И предлаганата услуга много често се променя поръчката, много често крайният резултат се променя. Ресторантите никога няма да има проблеми с N18, но това е друга кратка, която ще продължи. И трябва отново технически да се намери пресечната точка, кога всъщност услугата е предоставена и е консумирана. За някои специфичните хотелиерски услуги това се установява като усещане. Но така или иначе, ако говорим за алгоритмите, разписани в наредбата, чат са относително ясни, но за да не отидем в техническата част, която няма как да е предмет на днешния разговор, очакваме да разбера дали след последните разговори и ясно заявените намерения да продължим да работим върху наредбата, вие смятате, че подобни усилия са безпредметни и прекомерни или можем да постигнем нещо заедно. Напротив, аз ще бъда откровена и ще кажа пред всички и пред вас. Защото има 1000 софтуера, над 900, специално за ресторантьорския бизнес, които вече са дистанцирани. Там да. Да може да говорим дали те са адекватни или не. Но това също е въпрос от кръга на техническите въпроси. Откровено ще кажа, че между нас и между колегите, които имат по-висока експертиза от повечето от нас днес тук, имаше сериозни съображение дали не е по-добре цялата идея за въвеждане на промени в действащата наредба да бъдат някак преустановени и рестартирани. Но това очевидно е въпрос на политическо решение, което не беше по никакъв начин на дневен ред и затова ние поискахме и с писмо аргументирахме и всички ние имаме към този момент и вашето решение за отлагането. Надяваме се, че този срок, който дадохте, всъщност ще бъде достатъчен, поради вече доста високата степен на подготвеност и пътя, който е извървян, който беше доста труден и нееднозначен на моменти, но все едно този труд би било грехота да се хвърли на вятъра, така че ние ще направим от наша страна всичко необходимо да представим някакви допълнителни технологични или от друг характер съображения, които могат да бъдат взети предвид. И се надяваме в абсолютно така коректен тон и партньорски към момента, в който наредбата трябва да влезе в сила и нейните промени, да имаме тази степен на подготвеност. На бележката, която направихте за усещането, ще кажа само, че в друго изявление друг член на предишен на кабинета беше казал, че и корупцията е въпрос на усещане, но това не е съвсем вярно. Говорим за абсолютно така конкретни параметри на взаимоотношения и всеки детайл, всеки много-много малък детайл, дори незабележим на пръв поглед, в един момент може да постави пред голям проблем или пред съществен проблем всеки участник в този процес. Единственото, което ние не бихме искали, е да има предпоставки, в които хората, почтените хора от бизнеса, да се чувстват без вина виновни. И точно в тази посока са и нашите усилия да потърсим правилно и коректно интерпретиране на всеки, макар и на пръв поглед, дребен детайл. Благодаря ви още един път за срещата и за възможността да коментираме така свободно с вас всички теми. Трябва, разбира се, да се има предвид, че зад технологични и други проблеми ще се скрие и желанието на голяма част от участниците в тия бизнес процеси да се съобразят с новите правила. Мога да дам пример с еврото и желанието да заменим лева с евро. Зад икономическите ползи и геополитически избор се крият доста други страхове и намерения за отклоняване на държавата този курс. Така че затова исках да говорим днес за принципите, защото всеки може да си намери проблем в частния си казус, за да го използва като опит да пропадне цялата промяна в наредбата. Нали? Сте уверени, че наредба N18 съществува от много години. Инструментариума на база на законодателство, по който ползва приходната администрация, е доста много повече от наредба N18 и че дори да отменим тези, които налагат
няма да се почувстват на по-сигурна територия. Зад вас има веднами, който искам да заповяда да коментира, само ще смога да се представя, понеже. А заповядай микрофона, тъй като иначе няма да можеш да пробиеш комуникационно. Ето, като този си неокия от нас. Услуги, а не стоки и услуги доста разсрочени от времето. Например, министър Горанов, вие кога смятате, че ви е продадена чипката, която ще ползвате след 6 месеца? Аз към кой момент? Аз така въобще не си го може би жена да трябва? Не, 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 не може. Една от основните трудности. Разбирам какво казвам. Да. При нас е много трудно да се определи кой е момента на продажба. Почваме от базовите моменти в наредбата. Стигаме до там, че от системите, които ние използваме за продажби, са написани по съвсем друг принцип. Бизнес моделът ни е различен. И ние трябва да ги настроим абсолютно за нуждите на N18. Това, което каза колегата от CalFund, че са инвестирали доста сериозни средства и доста време, бих ви уверила, че въпреки, че ние сме представители на микробизнес, нашите инвестиции ще са доста близки до тези на CalFund, което съм сигурна, че финансово, като финансов министър, ще се съгласите, че не е оправдание. Също така, разбира се, ние подготвяме... Голяма част от какво ще ви поставяте за решение, но не искам да ви прекъсвам, не искам да разбера дали те казвате, че нищо не трябва да се променя. Или нещо може да се промени, така че едно от притесненията ми е материалския сектор, който е под подозрение, че се държа в голяма степен елементи на неформална икономика, може да бъде урегулиран или отговоря въобще не да имаете знак. Аз в момента говоря от името на туроператорите, а не от хотелиерите. Те малко са свързани нещо. Не съвсем. До някъде да, но не съвсем. Така. Наистина ще провеждаме много срещи и разговори с МЯП, за който благодарим и оценяваме. Проблемът е, че юридическият статут на отговорите и на инструкциите, които е опубликувани на сайта на МЯП, не е същата туриста, не е същата, така ще покажа по-добре от крайния юрист, но не е същата като текста, написан в наредбата, който може да се тълкува нееднозначно, за съжаление. От гледна точка на коментара ви за сивата икономика, разбира се, че ние подкрепяме идеята за изсветляване на бизнеса, но искам да обърна още веднъж, че в нашия бранш проблема с сивата икономика не идва толкова за деклариране на приходи и дейност, а въобще на дейност всъщност. Не веднъж сме обръщали внимание на Министерството на туризма и на КНП, че има субекти на пазара и вие всички ги виждате във Фейсбук, които предлагат почивки, но всъщност дори нямат лиценз, пък камо ли да декларират приходи. Тоест, специално в нашия бранш, стъпките за изсветляване на бизнеса трябва да са съвсем в друга насока. Тоест, вие смятате, че изменението на ред 2.18 си е релевантно за вашето бизнесо? Напротив. Ние смятаме, че и искаме и декларираме, че искаме да продължим активно следващите 3 месеца да работим с НАП за изчистване на текстовете на наредбата, така че да е наистина приложима към нашия бизнес, но ви обръщам внимание, че това няма да е достатъчно в туризма си и особен сектор да изчезне. Няма никакви съмнения и аз благодаря, че мислим еднакво в тази посока. Нека да направим някаква стъпка, доколкото е възможно. Благодаря. Аз съм Тамев, член на управителния съвет на Българска асоциация за развитие на бизнес софтуер и член на ВСК. Говоря качеството си и на член на управителния съвет на Барсова и като председател на координационния съвет по киберсигурност на Българска стопанска камера.
това, което смятаме, че трябва да се направи, за да може да обезпечим надежността на системите. Смятаме, че трябва да го направим по-рано, отколкото късно, е когато хора, които имат експертиза, хора, които може в някакъв момент да бъдат външни и за агенцията на сутра намерени към крайния резултат, да работят заедно, като част от екипа, някакви български асоциации, не всички прехачери, по-добре вели прехачери да работят за една дела държава и се надявам да подобрите тази посока, да направим нужно тестове за сигурност на цялото трасе, защото без да има информация, съществуват притеснения за това, че може да има зони, които да не бъдат нужната сигурност. Това е първо, което искам да кажа. Ще да направим и стрес-тестове с организацията, която е държавно организирана, за да може да има спокойствие, че всичко е наред, преди да имаме пълна оперативност. И другото, което искам да спомена, е свързано с това, какви затруднения имат софтуерните компании и след това ще говорят към различни на нашите спит, още включи по темата. Ние смятаме, че подходът е правилен и трите пилона, които са в основата на ред 18, уникален код за продажбата, свързването на плащане с продажба и QR код са правилно дефинирани. Те са по голяма практика в цяла Централна и Западно-Източна Европа. Ще го повторя и не се притесняваме това. Трите пилона, които са уникален код за продажба, свързване на плащане с продажба и QR код са добра практика. И това се използва в Централна и в Западно-Източна Европа. Това, което ни спира да бъдем ефективни, е свързано с чисто бизнес подхода при изпълнението на целите, а това е да дефинираме риска и да опитаме да въведем онези ясни детайли, когато ние предаваме софтуер, преди това сме го изпитали. Има възможността да изправя един пример въпрос от Унгария, който е около 40 страници, в който казва провери се сам преди да пратиш на, с много ясни правила. И след това същите въпросници или списъци за проверка да могат да бъдат използвани на место, за да можем да намалим до минимум неопределеността. Това, което нас не притеснява като разработчици, е от една страна, че трябва да ще имаме инфраструктура, която се надява да е сигурна, но от друга страна, че искаме да четем без интерпретация текстът от наредбата. И асоциацията ни, предполагам и всички експерти от Османската камера с цялата ни експертиза, ще бъдем на разположение да работим в тази посока. Ясни правила и след това ясни правила за проверка. Това искам да кажа. Благодаря за възможността. Много ви благодаря за конструктивния тон и за утвърждаването на логиката на процеса. Бих препоръчал, бих апелирал, ако се свържете с представителите на Виспознаната, с Пламен Димитров Корен, но и с представителите на информационно обслужване, които работят последните няколко месеца от политиката в архитектурата на информационната система на приходната администрация. Там десетки милиони се инвестират в момента, за да може заедно с тях да тестват доколко системата е надежна. Така че това за белите хакери звучи добре, ако сте, как кажа, добронамерени, ще помогне на всички. Аз съм сигурен, че сте добронамерени. След като подавате ръка, ви препоръчвам, свържете се с тях, за да видим, може би не само по отношение на тази критична система и на други, които сме възложили да управляват, да ви можем да си бъдем повестни. Благодаря за коментара. Ние сме екипни играчи и затова, както успяхме да разменим някои думи с госпожа Лаяко, предпочитаме да бъдем част от инициатива, която НАП да приемем. Смятам, че това е крайният начин, когато се въведем въпрос с държавата и с институциите. Самостоятелни действия не би могло да бъдат толкова като добро намерени. Затова по-добре заедно да планираме тези действия. Благодаря за това предложение. Заповядайте. Иван Ежантински от Българската асоциация на информационни технологии. Ние сме IT-асоциация, която включва редица крупни производители, разпространители на IT системи, на търговски софтуер и на всякакви други софтуерни системи. От тази гледна точка ние сме изготвили едно становище, което е съвсем публично, т.е. на страницата на асоциация, подпратено в
това становище е чисто техническо. Като искам да кажа, че като цяло ние също така подкрепяме изначалната идея на Радио 18. Защитавайки интересите на белия бизнес, естествено тази равнопоставеност, тя е добре за целия бизнес. Тази идея е това. Това, което са нашите предложения, са за реализацията на тази идея, т.е. какво е направено след това. Също така бих искал да благодаря на НАП и въобще на Министерството на финансите за възможността да имаме диалог. Това е нещо, което така се изгради във времето и двете страни. Началото беше по-трудно, във времето това се разви. И смятам, че ако и за бъдеще така продължим на диалогичен режим да работим, можем да постигнем резултати. Друго нещо, което искам да ви кажа като положително, е създаването на въобще идеята за алтернативните режими. Те дават възможност наистина чрез алтернативни незадължителни режими да се решават проблеми на конкретни браншове, на конкретни типове бизнес. Смятам, че това може да се продължи в бъдеще, да се изграждат такива режими. Видейки алтернативни, те не задължават абсолютно всички субекти да си сменят по някакъв начин системите, но дават възможност за определени лечения в някакви посоки. Така че считаме, че това трябва за бъдеще да се използва. Сега тук нататък обаче писани всъщност задълженията и критиките. Какво е новото? Новото в ситуацията в момента е, че държавата за първи път въвежда толкова сериозна регулация на софтуера. Наредбата се казва наредба за касовите апарати. По същество, големи проблеми възникват, когато се опита да се регулира софтуера. Това беше направено според нас по един устарял начин. Начин, който не е достатъчно надежден за тази сфера. И това предизвика според нас редица проблеми. Основният проблем, който е всъщност промяната на бизнес процесите. Какво означава това? Означава дискрет си на фирма, която изграждала последните 30 години, си изграждала своите конкурентни предимства на база на продуктивна организация, собствена на база на изграждане на някаква методика на работа. Говорим се за бял бизнес, който си плаща данъците. На база на софтуера, който си изградил този бизнес, си изградил някакви конкурентни предимства. В един момент, рязко, преди казвам години и половина, не рязко, но също години и половина изключително рязко, това става по-десняна на софтуери. А още повече, че тази година и половина беше натъсана на 3-месечни срокове. Трябваше в стресов режим да се правят решения от фирмите. Така че всъщност даже тази една година и половина не можеше да бъде използвана добре. Ако тя беше дадена от самото начало, можеше много по-добри решения да се вземат от фирмите, но тя беше натъсана на 3-6-месечни срокове и тя не можеше да вземат решения от фирмите. Това наистина беше проблем. Така че тази една година и половина не трябва да се разглежда година и половина. Рязката промяна на софтуерите и бизнес процесите всъщност е основният проблем. А в българските фирми определено на база на тази реално опитвайки се да реализират, да се сместят с нея. Това води до загуба на конкурентна способност, както спрямо от западни фирми, продаващи в България, но също не са фирми в България, така и чисто на фирми български, които се опитват да продават навън. Всичко това предизвика доста сериозен стрес и проблеми в фирмите. Аз ще говоря само от... Нека направим оговорка за какъв тип бизнес си говорите, защото че в някои ресторанти настъпва тежък смут. Не, там е може би единственото място, където всъщност промените са малки. Наредбата по същество е доста съвместима с начинът, който работят ресторантите. Тя даже го представя, това правим писано. Но всички останали в рамките, както е на проблем, тъй като не може да приложат ресторантския модел на работа върху собствената си работа. Това беше всъщност изначалния проблем. На база на единица усилия, разбира се, това до някаква степен е облегчено, но все още има сериозни проблеми в тази посока. Също точно това е основното ни възражение, че се налагат определени начини на действие на бизнеса. Тоест, че не е просто, декларираме пред държава, какъв бизнес извършваме, плащаме си данъци и това е всичко. Държавата ми казва, вие ще работите така, не може да греши, вие ще работите така. Трябва да се смени процеса. Сега ми издава по това начин казва, че беше по този момент, сега вече не може по този момент. И ако сте прави така, не може да прави така повече. Това ми издава момент на бизнес процесите. Това е нещо, което се издържа с много години. Това не е нещо, което може да лесно си. Добре, аз мисля, че тази тема на голяма степен на намери своето решение през стандартните органи. Ще коментирате на 18-та. Въпросът е каква степен на
52 класа, по същество изискванията към софтуерите. Тези изисквания според нас са направени недостатъчно ясно. А не са на нивото, което е необходимо за регулация на софтуер, не са на нужната яснота. Има неясноти, сериозно. Тези неясноти позволяват да отговарят. Бихме участвали в нова експертна група, където тези неща да се предвижат, като смятам, че до сега не е имало достатъчно време, точно поради постоянните статични срокове. Предлагаме различни от новия правителство, за които няма система, но защитаваме при тях да дадем шанс на фирма, които имат отбранен начин на действие, да продължат да работят по този начин на действие, да нарушава интересите на фиска. Друго нещо, което искам да кажа, е за една най-добра практика, която е за теста на софтуерите. Чрез наредбата това беше забранено. Това е доста сериозно проблем. На практика не може да се внедряват нормално в момента софтуер на нови, просто не е разрешено. Това налага в практиката доста интересни решения. Не може да се работи нормално, просто не може да се работи нормално. После е подигнано на срещата с НАП отдавна, но на практика ние нямаме решение. Забелязвам последен проблем. Схемите, които НАП слага на своя сайт, до една страна са много полезни, като тълкователни, но от друга страна те в редица случаи, които ние сме изгубили, това ми е доста още, дават разрешение да се правят неща, които вероятно забраняват. Това е проблем. Бизнесът, който иска да предаде своите системи в съответствие с изискванията на наредбата, има едно такова трудно решение. Дали се съобрази с схемите на сайта на НАП и да каже, тогава ще се доверя, че НАП няма да проверява. Но ще предложи нещо, което не е законно по същество. Или ще работи по закона, тогава схемите други ще ги използват. Това е мислота, това е голяма проблем. Не може чрез схема да се променя същината на наредбата. Това просто не е допустимо. Те трябва да бъдат само тълкователни. В тази връзка смятаме, че текстовете от тези схеми трябва да влезат. Аз съм изгубил, през други сме много такива неща, които са пряко нарушени. И всъщност последното нещо, което искам да кажа, е за една практика при регистрацията на софтуерите. Самата наредба дава и трябва да бъде отказана на декларативен режим, т.е. ние да поемаме и поема пълното доволност, когато да регистрираме един софтуер, поема пълното доволност или да поемаме правилно обстоятелствата. Истината е, че една правилна проверка, която много повече напомня регистрационни и лицензионни режими. Проверяват се скриншоти, изисква се допълнителна информация, правят се възражения от страна на НАП за неспазване на изискванията на семинар на НАП. Тоест, по същество се правят неща, които няма в предмет, те не са така разписани. И този режим наистина се е превърнал от един декларативен в почти лицензионен, може би юристите не да кажа да е точно лицензионен режим, но определена проверката не е само по създаден начин. Съгласете се, че това нямаше да е така, ако ваши колеги, които съставят бизнес софтуер, не са го програмирали с всички възможни логики, които имам предвид. Вие знаете това. Ние сме убедени, че някой вижда достатъчно много ситуации за недобросъвестно разработване на софтуери, но просто в случая покрай недобросъвестната разработка, твърде силно се нарушава работата на шефа. Ще дойде време да си имаме доверие. Тогава ще има 18. Други становища. Заповядай. Те 10-то няма да го намалява. Да, се слуша. Едва съм министър. Министър Жанна. Благодаря на колегите, които сте били може да включи. Предстоянията си от това, което в момента работим. F17 инструктор, Вени Петрова се казвам, Българска хотелиерска и ресторантьорска асоциация. Аз първо съм да напомня на министър Горанов за нашите стачни искания, които бяха свързани не само с отмяна на... Аз за това ти казах, че 90-то няма намаляване за туризма. Да, добре. Отмяна на текстовете в наредбата, които касаяха за запечатване на платформата. Това няма текстове в наредбата за запечатване. Как да го кажем само за... Но и въвеждането на други в предназанията, това, което ние вече сега сме финансирали, че сме да има промотори в тези нарушения, това
Първоначалното инсталиране на СУПТО имаме един междинен период, в който
дами и господа. Съвсем накратко, тъй като повечето от нещата, които имах намерение да кажа, вече се казаха, като индустриален капитал може да предположи, че на средно голям бизнес, всъщност проблемите, които се дискутираха тук за малкия бизнес, вържат с тази разлика, че са всъщност по-големи и по-скъпоструващи. В тази връзка съвсем накратко две конструктивни предложения за бъдещите 6 месеца, които за да не минат, преди да сме разбрали отново с същата ситуация, съветвам да бъдат чути. Първото е за по-добра дефиниция и разграничаване на търговския процес като част от процесите в предприятията, от всичко останало, което се случва, защото всичко, което се случва в едно предприятие, е обект на софтуерна поддръжка, осигуреност. В случая интегрирано, а сега предстои едно и се случва едно деинтегриране на това нещо. Тоест самата наредба да даде по-добра база и по-добра основа на нашите колеги, клиенти и партньори да разграничават до къде се постира СУП и от къде започва обхвата на една ERP система, CRM система и така нататък. И във връзка с това, споменахте вие самия за стандартните аудиторски файлове, така наречените SAFTE. Те са добре известни в половината държави от Европейския съюз съществуват под една или друга форма. Те дават възможност всяка една софтуерна система да бъде легитимирана като раде в чекинги в администрации. Информация достатъчно достоверна, за да се гарантира, че тя съвпада с това, което се декларира. Тоест за всеки момент, че една проверка да може да се аргументира търговеца, че това е така. С това уточнение, че за момента съществуващото в регулацията е с една много тясна приложимост. Тя е на тези фирми, които имат 5% оборот и касае само така възможност за работа по банков път, когато фискалните устройства се търпят работят. Това е един вариант. Другия вариант е при електронната търговия. Там също се появи понятието стандартен аудиторски файл. Аз апелирам към това да се помисли за всички системи, които могат да попаднат без да е ясно точно как, в обхвата на СУП. Тоест да помислим за решение в тази посока. Благодаря, господин министър. Уважаеми господин министър, уважаеми госпожи и господа. Казвам се Йордан Матеев, съм изпълнителен директор на Сдружението за модерна търговия. Ще се опитам да се придържам само до философия и принципи и съвсем накратко с някакви примери да на първо, философията няма за мен, че изложението се надава на тази философия на тази директна. Нашата компания е изцяло от сервисния сектор. Ние имаме предупреждение за твърде големи размери на сивия сектор в търговията и в този смисъл изпитяването за нас е една година. Това от няколко години подкрепяме усилието на държавата и държавните институции да работят успешно по тази наредба. Ние сме се включвали във всички работни групи възможни. Имаме десетки, може би, становища по темата, които сме изпращали. И като цяло имам усещането, че има доста сериозен напредък спрямо началния етап, от който тръгнахме. Сега принципните въпроси, които смятам, че могат да помогнат на дебата от тук нататък, са първо да не се наказват добросъвестни търговци за технически проблеми, които са извън техния контрол. Конкретният пример, случката от миналата седмица, не само Калта, всъщност половината от компаниите в нашето сдружение бяха пред затваряне. Става дума за изтичане на 24-часовия период за блокиране на касовите апарати, на фискалните устройства. Няколко часа преди изтичането на този срок, работата на съдът е малко възстановена и всъщност за съвсем малко не се стигна до доста голяма според мен икономическа катастрофа, тъй като щеше да има наистина много засегнати потребители и търговци, а според мен искане на държавата. Защото възстановяването на стотици магазини, за да започнат работа, ще отнеме може би дни, а дори може би седмици. Така че първото имам идея конкретно за разрешаването на този принцип. Няма да влизам в това, за да не отличаваме от този
се нагадва заради това, че, например, забил сървър на НАП или пък, че другия оператор не е осигурил стабилна и надежна връзка в продължение на 24 часа. Вторият принципен въпрос, това са адекватни срокове за всяка промяна. Всъщност, това, което ние виждаме, че напрежението, което се създава в бизнеса, до голяма степен е свързано с това, че наистина на момент имаше срокове, които бяха абсолютно неизпълними. Ние следим развитието наистина от самото начало и по наши изчисления, след като и последният детайл се изчисти, това разбира се към 2018 година, тогава смятахме, че 18 месеца са необходими от изчистване на всички детайли до реализиране на до включване в изискването на тази наредба. Сега виждаме, че непрекъснато се правят нови промени, просто обхватът ни е да се спазва принципът, че тези срокове трябва да бъдат адекватни и съгласувани с бизнеса, защото понякога може би държавната администрация не може да си представи колко време би отнела една или друга дейност. А в случая става дума за дейности, които по някакъв начин свързват IT, хора, юристи, всякакви професионалисти, които са и в България, в чужбина, които утежняват допълнително процеса. И третия принцип, който много бихме искали да се спазва, е свързан с смисленото тълкование на някои текстове. Текстовете, ако е възможно, НАПА да разработи едни детайлни и ясни указания за спазване на наредбата, така че да няма смислено тълкование, което би създало проблемите и нейното изпълнение в бъдеще. Благодаря. Това, което не разбрахте за философията, вложена в наредбата по последяване на процесите, какво би възстановище? Философията? Защото вие говорихте за частни казуси без коментар по отношение на философията. Всъщност, нашата компания, компанията Сдружението за военна търговия, беше Сдружение за военна търговия. А то това е Сдружение, компания за военна търговия. Не представлявам компания, само Сдружение. Ага, вашата компания е Сдружение. Така че половината компания на Сдружението вече изпълняват изискването на те, те са включени. И всъщност това създава и този риск, който говорим от миналата седмица. Тоест, той касае доста компании, не просто Калко или една отделна компания. Въпросът тук е съвсем принципен. Иначе ние подкрепяме и философията, и принципите. Просто става дума за някои въпроси, които постави, които според нас имат адекватно решение. Ние сме предлагали, обсъждали сме. Даже имаше индикации в правилната посока. За съжаление, в момента това, което виждаме, че ако сега падне сървъра на НАП, утре вечерта ще според магазините да функционират. Добре. Това е малко крайен извод, но казвам, че... Софтуерът трябва да затворим. Всъщност, това е изключението, че аз съм минат и софтуерът спира да работи. Независимо, че вие може да разпоредите дори да започнат работа, търговците нямат правилен ход. Те не могат да пуснат софтуерът. Благодаря, господин министър. Доктор Иван Маджаров, Български лекарски съюз. Аз ще бъда кратък и няма... Не сте търговци, кой ви пука за тази лекарска. В конкретика, благодаря за... Аз последното... Аз си мисля, че точно здравеопазването няма тема с тази. Макар и свързани с парични потоци, нашата дейност за здравеопазване се подчинява на много други правила и закони, защото е по-скоро медицина и търговия накрая. Аз съм благодарен за това, че тези принципи бяха приети в срещите, които правихме многократно с ръководството на приходната агенция и мисля една от промените, които имаше в наредбата, беше свързана с точно с прилагането на тази наредба в медицинските кабинети. Въпреки това, ние бихме искали да участваме в една специализирана работна група в този период, който сега се даде, защото се сблъскахме с проблеми, които не споделихме тогава, поради това, че все още не беше в започнато приложението на тази наредба. Искаме се напълно конструктивно да участваме в работна група, която е само в бранш, приложение на наредбата в бранш за здравеопазване, за да изчистим проблеми, които до някъде
се забязаха в не само тези общо практикуващите, а приложените в освен индивидуалните практики, лаборатории, ДКЦ-та и така нататък. Няма да влизам по по-голяма конкретика, надявам се на следващите няколко месеца да имаме чужди срещи. Изготвили сме работна група от страна на Европейския съюз, за да поставим тези проблеми на вашето внимание. Благодаря ви, доктор Маджаров. Ще изключим шегата, с която правихме анонс. Мисля, че голяма част от въпросите, свързани с регулирането на медицинските услуги, да ги наричам бизнес, са намерили адрес в сегашните редакции, но просто трябваше да изкусурим. Мисля, че точно при вас това едва ли ще ескалира втория ред. Ами, ако искате да ви чуем, ще използвате някакъв телефон. Васил Василев се казва, представител съм на Асоциацията на дистрибуторите на фискални устройства. Трябва да се щастаме в брашове, ние сте хората, които стоят и да се изпълняват вашия бизнес и съответно спазват нормативните документи. Това ще бъде много кратко. В нашия бизнес това, което виждаме като проблем е неяснотата в наредбата, която проистича от непрекъснато. Проблемът с спокойната процедура след това, нищо няма да се бори за държавата и бизнеса, но пък може да загуби бизнеса. И последното нещо, което искам да кажа по отношение на софтуерите, защото от нашата организация членове на софтуерни фирми, искам да кажа, че би трябвало според нас да бъде променен подхода по решаването на различните видове казуси, т.е. да бъде категоризиран. Първо ще бъдат ресторанти, магазини, градено, доеви, късно, това вече господата от Апшинка, Министерството на финансите. След това ще бъдат следващите категории, следващите категории, които си имаме по-служителни и си имаме за категорията. Тогава ще има натрупване от опитите, от по-малките, от по-големите. Това е нашето предложение. Най-важното нещо е да има методология. Ако няма методология, това означава, че мерата трябва да бъде представена и потребните и инспекции. Всички да са наясно с обществото на тази наредба. Тогава няма да има проблеми. Кой какво ще глобява, за какво ще глобява, ще го захвалят от магазина, няма да го затваря. Разбрах. Само искам да реферирам към промените в последната година и половина, че всъщност промените, които се правиха и се правят, са именно в отговор на комуникацията, която ни се оказва да усъвършенства нормативната уредба, така че тя няма как да е стична, при положение, че не се появява. Тоест, едното предполага другото. Идеята ми е, че все пак трябва да се подпираме в момента да видим и да направим анализ това, което е изменението на работи и видим. Затова и тя не е в сила толкова време, защото работим в режим, в който първо искаме да се убедим взаимно, че това, което се прави там, защото това е проблем. Всички неща, които биха препятствали или блокирали в голяма степен някои бизнес процеси. Тази тема за вече часи се кристализира доста ясно. За съжаление, не много други теми се кристализират толкова ясно. Има и теми, които колегите подминат, които вече са решени от наредбата, но идеята на днешната среща не е техническа, ами се искаше да разбера дали припознавате това, което сме си заложили като крайна цел или не, но няма да пестим усилия да продължим в този диалогов режим. Имаше и след това в края на масата. Димитър Лазов, голяма консулт. Ние сме най-големият производител в България на помощни информационни системи. Извинявайте, пак ще върна здравеопазването съвсем накратко. От гледна точка на болниците, наредбата практически налага доста промени
както всеки медицински специалист в болницата, малко и хора се третират като касиери и купач, тъй като реално няма хора като значение, къде свършва суптото, т.е. продажбите, къде започват медицинските системи. Те наречваме суптото по алинея 2, което е суптото, поне знам как ако ние го наричаме. Да, не говорим за принцип, защото с алинея 2 не загубва. Основното, което ме притеснява, е точно тази намеса, която третира медицинските работници като касиери и налага, примерно, да имаме някакво свързано с фискално устройство на всяко едно работно място, всеки един медицински специалист, независимо от това медицинска информация въвежда и практически това в момента означава, че при технически проблем или някакво блокиране на устройството може да се окаже, че един болница не може да въведе дори един реглер, един резултат от изследване или нещо друго, което мисля, че не е целта на наредбата. Не е целта, защото имате отново тази тема. Тук, както казвам, изкушавате да кажа, че ако наредбата да постигне и тази цел, ще сме изключително доволни, защото процесите в лечебните заведения за помощ са подчинени само на показателни средства и в този смисъл нужда от повече отчетност там добре дошла. Но взимам предвид една и това, което казвам. Благодаря. Просто искам да обърна внимание на болницата специално, тъй като интереса към нали смисъл други производители и представители е много малко към тях. Напрек, приложението на наредбата е доста трудно и много благодаря и на колегите от НАП, които ни помогнаха да изясним някакви проблеми и да извършим някаква администрация. Така че можем да кажем, че сме го постигнали, но искам да кажа, че вие вече сте направили софтуер за N18. Да, по-голямата част от болниците реално нямат нищо против принципите на наредбата и дори възможността да се вършат съответните фискални устройства, да закупят допълнителни такива и така нататък, но им остават някакви проблеми, които изникват в тяхната ежедневна работа, които сме искали да обсъдим и да изчистим, за да може да не се стигне до такава ситуация, в която дейността в една болница е блокирана по някакъв начин заради една наредба, която все пак са само продажбите, а не медицинската дейност на тези специалисти, които работят и които малко или повече не могат да работят без съответствена информационна система. Това е малкото правата на пациентите, това е начин, който са нарушени, тъй като това може да бъде лишено от важна информация, както и лекар. Благодаря ви. Добре, имаше от края на масата. След това. Вие имаме още 10 минути. Мисля, че като за среща, която говорим за принципите, че пак е доста неща, такава среща съм готов да правя ежеседмично. Въпреки, че голямата работа е техническа, но ще продължим тези разговори. Идеята беше, пак казвам, днес да се обединим или не около принципите и да начертаем най-важните теми. Следваше ми среща. Така аз много се радвам за активността днес на колегите. Мисля, че ви убедихме, че отсрочката се заслужава, която се дава на редката. Така мисля, че бяха трудно да се почваме и ще го използваме още по-конструктивно. Така на институционалния ви въпрос, който задавате и много тръгне на шегата, всяка може да бъде редат. На него и на сега. Не започваме от началото да се свързва негативно. Което ние като Сириус абсолютно подкрепяме и сме всеки получение, ще отключим държавата. Продължение на предишната среща сме се подготвили неща, които имаме за дискутиране. Това да ние се сформират групи, в които има експерти, комбинираме с тази групи, е добре, да присъстват и хора, които са прави софтуерите, защото вече има момента за несъвместимост, която се получава между отделните звена в даден обект. И за да може да стабилизираме все пак тези проблеми. Няма да ги споделям, ние сме втори да дадат разпределението на
направим малко разбиране. Явно представителите на здравеопазването ще бъдем на финал на тази среща. Първо да благодаря за организацията. Втори няма от синода, иначе те ще бяха да съм на края. Няма от синода, иначе те ще бяха да съм на края. Може ли? Ключовият въпрос, който ви поставяте за философията, да, Български избирателски съюз подкрепя на философията за осветляване на Христа в България. Ние сме били с такова нещо. Първо изречение на госпожа Димитрова, вие казахте, че всички търговци са на масата. Да, ние лекарите, детална медицина, колегите от лекарския съюз и останалите представители в медицинския бранш, не можем да кажем, че сме търговци. Ние сме лекари. Тук в изказването на хотелиерите, на ресторантьорите, на всички други видове бизнеси, но спецификата, те говорим изцяло за продажби и за клиенти, при нас се говори изцяло за лечение на пациенти. И пари. Да, и за пари. Но това, което спомена също госпожа Димитрова за облеченото СУПТО, с продължението, че той само касае здравната каса. Лекарите по дентална медицина в България за 9000. Над 9000. Една част от тях работят с договор с касата, но голяма част от тях няма договор с касата. Една част от тези лекари по дентална медицина могат да обслужват пациенти, които търсят помощ с допълнително здравно осигуряване, търсят помощ с свободно плащане, така че има въпроси, които бихме поставили и подкрепим изцяло предложението на председателя на Лекарския съюз за направата на мен да се формира една работна група, която да реши именно проблемите в медицинските лечебни заведения. Защото смятаме, че някакси механично сме прикачени с тази наредба, лечебните заведения в България, но пак казвам, подкрепяме философията за осветляване на бизнеса. Аз смятам, че наредбата като цяло има за цел да създава информация за потоци и процеси. В този смисъл дали те протичат в един или друг бранш, спорно трябва да учитат спецификата и най-вече да не блокират тези процеси. Даването на информация за целите на общността е полезно както за лечебните заведения, които използват публичен ресурс, а те са преобладаващи през Националната здравноосигурителна каса, така и за тези, които разчитат преобладаващи на плащане от страна на пациентите, било джобами или през застрахователни схеми. Но разбирам, че и вие искате да се общат определени специфики. Надявам се, отдавна сме затворили темата с информацията за здравен статус на пациента и тя да не е част от изяснението. Да речем. По отношение на информацията, само една реплика, ако ми позволите. Ежегодно всеки един лекар по дентална медицина или индивидуална практика отчита към съответните РЗИ-та информацията за извършената дейност. Тази информация публично и спокойно може да бъде предоставена, ако това е идеята. Не виждам си кой, коя практика, колко лечебни лъни, когато са извършени, какви и от кого. Това вероятно е така, но все пак специално по отношение на денталната медицина, вие сте системата с най-голямо плащане от пациентите и в този смисъл сте по-близко до реалния бизнес, отколкото примерно другите фондове на медицина. Затова го казвам някакво специалист по наредба М18, финансовия министър. И за това не бива да се притеснявате, че ще се създава отчетност. Вие сега използвате фискални устройства за отчитане на вашата дейност. В смисъл, ние няма да искаме да отпечатвате на касовата бележка здравния статус на пациента и всичките му състояния на зъбите. Така че, мисля, че тук няма да имаме спор, че технологията толкова се напредва, че и това би могло да се прави вече върху касовата бележка. Смятам, че тук ще нарушим един друг закон, но нека това да бъде тема на работната група, в която ще обсъждаме здравеопазването. Благодаря. Искам да оставате с очакването, че сега ще направим 100 работни групи и ще се върнем в 2016 година. Имаме фини настройки, които трябва да направим, имаме притеснения, на които трябва да говорим,
има неинформираност, която трябва да запълним, но неинформираността в голяма степен се свежда от това, че всеки един, не знам по традиция или не, очаква темата или да не е било засегна или да се справи с нея в последния момент. Това, което правим от страна на приходната администрация и Министерството на финансите, това не е само цел. Според мен, налагането на правила за общественото спазване на закона е в основата на обществения договор и дори понякога да не целваме от първо четене таксата, ние не го правим, за да унищожим бизнеса, напротив, да помогнем на тези, които искат да са на светлата страна, да не са необлагодетелствани от тези, които лесно могат да бъдат на другата страна. И затова първия разговор е за принципите. Още на двама човека мога да дам думата и след това да предложа как да продължим. Виждам отляво, всъщност четирима изведнъж. Няма как всички да се изкажем. Ако искате, сте представител на самостоятелна организация или искате нещо различно да кажете това, което беше казано, ще ви дам думата на вас тогава. Ясно. Моля ви да бъдем кратки, защото доста ви говорим. Уважаеми господин министър, колеги, Филип Мотафис от Българска асоциация на софтуерните компании и също от Българската финтек асоциация. Мисля, че всички асоциации се обединиха около идеята, че подкрепяме и съкряването за всички сектори, това е в полза на бизнеса, който представляваме. И мисля, че повечето проблеми бяха породени от малко по-агресивното навлизане на САП върху методите и софтуера, които използват браншовете, които е много разнообразен, много различен и не толкова лесно да бъде изменен и не толкова по резултата, който трябва да се постигне. Един малко по-практичен фокус върху резултата, който иска на деклариране на в реално време, чрез касови апарати, чрез софтуерна на фискализация, но нека да се фокусираме върху резултата, а не върху методите, защото това да се сертифицират хиляди софтуери от най-различни браншове, които работят по много различен начин, не е много лесна задача и още по-малко за някои браншове е трудна, а за други не е възможно. Има търговци, които работят изцяло в Амазон, примерно, без Booking. Там няма възможност да се регулират тези софтуери. И тази документна регулация не допринася за изсветляването на сектора, а просто затруднява тези, които така или иначе се намират в едно неизгодно положение спрямо закона на нарушителите. Нашия апел е към по-голям фокус върху резултата, върху това, което като крайно отражение иска НАП, за да може да контролира да реализира фискалната си политика и не толкова стриктен контрол върху софтуера, методологията, процесите, които тяхната промяна изискват много големи усилия, тяхната нормална работа е нарушена в много ситуации и ще бъде нарушаване в бъдеще в момента, в което има изискване, които не е лесно да се спазва. Благодаря. Благодаря. Човешкият фактор, за съжаление, ни кара да използваме софтуер и за това и фокуса ни е върху преодоляването на изкушението от човека чрез софтуер. Уважаеми господин министър, уважаеми дами и господа от ръководството на НАП, аз се казвам Евгений Лайков, съм представител на сдружение Институт на професионалните учредители в България. Тук се казаха почти всички проблеми. Аз първо искам да с най-голяма убеденост да подчертая също, че споделяме философията на проектата. Това е един от проблемите, защото че самата наредба е последните години се установи прекалено.
трябва всеки ден да се занимаваме с четене на закони и нормативни актове. За нас е трудно какво става за бизнеса и най-вече микро и малкия бизнес. Също така, от гледна точка на нашия бизнес и обществото, проблемите, които срещаме са, с това, че много често при нас използваме различни софтуери в счетоводните контроли, имам предвид. И дори ако имаме касов апарат за нашата си дейност, се оказва, че не можем да го използваме, когато в контората имаме няколко софтуера, които отговарят на характеристиките на софту. Това е притеснение на голяма част от нашите колеги, от гледна точка на бизнес с счетоводни услуги. Едно от основните ни притеснения. Другото е, че тук се каза вече, но техническите надежността на системата не е достатъчно стабилна. Освен това имат проблеми с спорна, с други неща, които касаят пряко работата на счетоводителите. Нас това ни притеснява, че технически изпълнението на наредбата е сложно в този вид. Желанието на колегите е да се опрости максимално да се формулират текстовете в наредбата. Даже има гласове да се напише и цяло нова наредба, като тази е толкова усложнена. Член 52 е с каквито от А до Я като алинеи. Предпратки, които са лицата по член тези двойси, отиваме в член тези двойси, там пише лицата, свързани с съдната. Самата наредба е написала прекалено сложно и тежестта за нейното тълкуване и съветване на Особено, когато трябва да хване много процеси на път, вероятно е разстроено, което не е оправдание. Но правната техника не е проблема в случая. Проблема очевидно е това, че се налагат с цялото нови правила. Много хора, примерно никой тук сега не го споменава, че благодарение на измененията в наредбата и общите усилия на експертите около масата, всички, има и доста решени въпроси, които нямаше да бъдат решени, ако не беше подигнал темата с наредбата. Примерно, вие уведомили сте всички ваши контрагенти, на които ви правите счетоводството, че дневните отчети вече не трябва да се ползват по същия ред. Да, но те продължават да си ги лепят. Предпочитам да си водя книгата. Предпочитам да си ги лепят. Но още нещо искам да кажа само, извинявам се. Ако ми позволите, смятам, че стремежът да се изсветли сивата част на икономиката, но тежестта на изпълнение на наредбата пада върху светлата част на бизнеса, който и до сега се плаща редовно от данъците. И така отговоря на клиент, който ме пита за какво е нужно да прилагам тази наредба. Той ми казва, аз отговарям на лидер, за да си ги контролира, дали да отчитате всички сделки, да си плащате данъците, така казваме, аз сега ги отчитам. Защото трябва да имам допълнителна тежест, те обикновено са най-съвестните. И първи, много от тях вече се приведоха в съответствие с наредбата и казват, ние за какво се пънахме, като тя вече пак я отложиха. Именно с тези аргументи продължавам да настоявам да поработим така, че да можем да я приложим върху всички, именно за добросъвестните, които независимо от несъвършенствата, пътя към несъвършенство на наредбата, вече я прилагат. Затова и заради тези добросъвестните трябва да продължим, за да караме тези недобросъвестните да се радват от тях. И също така по услуги в сферата на консултантските услуги, счетоводни услуги, но е нужно там да се прилага наредбата, когато за да се следи нейното прилагане, трябва да хвали някакъв инспектор от там да стои на вратата в кантората, за да види като влезе някой консултацията дали ще бъде отчетен или няма да бъде отчетен, но след това счетоводителите и счетоводните кантори две години вече си въвеждаме ЕГН или Кустар в декларацията на клиентите, на които сме попълнили. Имаме обратната връзка и проследяването на нашите приходи дали са отчетени. Тази наредба някак си изглежда излишна от нашата сфера, в моето консултантство. Точно, защото ще водите ли ти излишна тази наредба? Не, за нашия бизнес конкретно, не за клиентите. Счетоводния бизнес и консултантство. Просто за вашите клиенти, това и за вас. Да дадем думата на дамата с червеното сакло в края. Вие ще имате шанс да говорите последна. Аз съм Станка Личинова и съм представител на съветната част от бизнеса. Всички казвам. Да, хотел Хиса, Бонложни Хиса.
отговорност за СУПТО-то, дали ние като ползвател на СУПТО или въпросната фирма, която го произвежда, или нас, който го е одобрил. Конкретният пример е преди една седмица. Работим вече цял месец в режим на СУПТО и се стараем да отговарям на абсолютно всички изисквания, като сме си купили лицензиран от NAP софтуер. И в един момент се оказва, че той не отговаря на изискванията на NAP и ние ще бъдем ловени и затворени заради това. Да, абсурдно, ако е така, както го разказвате. Точно така е. Частния казус може да го разгледаме, но днес сме се разговаряли за малко по-голямата тема. Ето тук са хората, които могат директно да ви отговорят, бъдете името на софтуера и името на обекта, за който става въпрос. Ще бъде веднага отреагирано. Нямате по-голям шанс за оперативно решение от този. Да, веднага? Ако искате. Фирмата е вълнуващи комплекс Хисар, софтуерът е на Клок. Не чук последното. Софтуерът е на Клок. Аз сега ще изпратя господин Бачваров, който е директна дирекция в... Сигурно. При вас, за да поеме частно казуса, за да може да отреагира и да се види, да се види как се работи системата. Как предлагате да продължим? В смисъл, тук са голяма степен представители на различни организации, с които последните месеци и години сме работили заедно и ще продължим да работим. Аз не мисля, че трябва да се връщаме от нула. Дори да отменим наредба на 18 изцяло и да нямаме такава наредба, живота няма да спре и процесите няма да приключат. За мен постоянните усилия за отвоюване на част от сивата икономика в полза на светлия бизнес, нещо, което е добро, не само заради фискалните цели, а заради самата среда за правене на бизнес. При последната среща преди две седмици си представях, че първите 3 месеца от този 6 месечен срок не може да бъде добавено за тези изменения, които да отговорят на най-големите притеснения и страхове, след което да предложим на следващата дискусия това, до което сме могли да достигнем заедно. Ако смятате за удачно, в края на днешната среща всеки един представител на организация да имаме, разбира се, голяма част от вашите контактни данни, но който се чувства пренебрегнат или невключен, непривлечен, да се заяви към господин Бачваров, директор на дирекция в Националната агенция за приходите. Оттам нататък ще ви поканим в следващата седмица да започнем да чистим тези теми, които не са азбучните и които да ни връщат към това, ще има ли наред 2018 или не, защото той сега има много години да чистим темите, които са предизвикателство пред нас. Тук се поставиха много технически въпроси, които наистина звучат така предизвикателство от ден тук на 24 часа, дали това най-разумното решение като срок, дали не може да се търси друго. И други технологични въпроси, свързани с тестването, дали ще се работи в продуктивна среда или ще се прави по какъв начин. Обучението на персонала, въпреки че голяма част от софтуерите ползват същият интерфейс, който са имали преди да се превърнат в екологията в СУПТО. Въпроси, които чуват от много страни, които могат да бъдат затворени в следващия няколко месеца. За да продължим без напрежение по темата, неминуемо ще срещаме опозиция от тези, които не им харесва наредбата, не заради нейната сложност или психопатност, а заради това, че тя постига целите си. Тая опозиция неминуемо ще има. И трябва да го осъзнавате. Готови сме, знаем, че реформата е всеобхватна и, как кажа, трудно, но не ми се иска да всички, които и работодателски организации, представени на масата, за съжаление, синдикатите избягаха от този дебат, въпреки че те често размахват темата за борбата с сивата икономика. Но
Но ни се иска да отстъпваме пред подобно предизвикателство и с лесните обяснения, че е трудно да се връщаме по-назад там, където сме били преди. И мисля, че ви благодаря, че споделихте времето си с нас за днешната среща. Мисля, че в този формат можем ежемесечно да правим тези срещи в по-широкия формат. Междувременно с експертите от нас да продължим да видим, можем ли да финализираме доста работа, която сега свършихме, да махнем тези неща, които са критични за вас като теми, така че да не е там стресиращо. Сигурно голяма част от проблемите са и плод на липса на информация в част от участниците в процеса. Така че ви моля и ще разчитам и на вас да информирате всички ваши членове всъщност за какво става въпрос, защото има и доста страх от новото и страх от неразбиране. А дявол не е толкова, че тези, които са свикнали да включват дължимото на фиска като част от бизнес модела си, те никога няма да бъдат съгласни с тази наредба, когато ние не трябва да оставаме това да наделем, защото не е това света. Благодаря. И в следващата седмица в НАП стартира работа на експертно ниво. След 2-3 седмици от сега са време да видим къде сме стигнали. Мисля, че това е разумен и конструктивен подход. Използваме залата на Министерския съвет, защото е по-голяма. Трябва следващия път ще намерим още по-голяма зала, за да можем всички да кажем какво мислим. Тоже беносите, а не е през конференция. Не се да ви помоля, ако искате да ни отговорите, тук на въпросите, за да не се блъскат мисилки по този въпрос. Аз не мисля, че отговорите е тема днес, но имате какво да ви срещате в Министерството. Няма ли да говорите пред вас? Не, мисля, че говорих часове пред вас. Всеки един от колегите, които няма привилегията да е публична фигура и иска да каже нещо на вашите камери, е на разположение. Че пак казвам, политологията от 8 клас ми е любима тема, ще продължим.